приятели! Какво? Здрасти! Как е? Пак не съм снимал от много време. В последно време не снимам много, но реших да... Тоест аз качвам един много стар епизод. Реших да направя едно видео на Clash of Clans. И да, и аз играя Clash of Clans. Играта е много интересна. Играя с други хора в клан, Например... Само да... Ето го Coco Games BG, който е лидера на клана. Той е най-добрата база. Почнали са война без мене. Не знам защо. Това видео ще е кратко. Ще пускам тези видеа много на... Такова на рядко, защото тази игра е една много бавна игра и знаете всичко, трябва да става апгрейди, разни други донейшъни и такива работи. Реших да направя този епизод като първи опреснителен. Нямам спелове, имам два лоубрейкъра. Таунхола ми е левел 4, имам някой там Спрингтрап, имам добра база, но за сега няма да говоря за това. Ще показвам реплеи на дефенсове, като ето тази база е много добра. Пуснах и два арчера, имам лаборатория, така, изсипвам и джайантите. После правя... Даже няма си използвам лоубрейкерите. Ще изчакам джайантите да изчистят мортъра и ще изсипя няколко арчера тук, малко тук и арчерите свършиха. Смятам да играя с по два лоубрейкера, повече не мисля, че ще ми трябват. Аз съм почти силвър, тъй че там не отделят много време за стени. Аз, например, отделям. Да огледаме този. А после ще ви покажа някои реплеи на дефенсове, които се ме атакували. Някакви нещастници. Това е много интересна игра, както казах вече, но пълна е с апгрейдване, екшен, клан лорове, но не знам защо Coco Games не ме е включил в този клан лор. Не знам, сигурно не ме е видял, не ме е забравил или ми е сърдит за нещо, но ще разбера се някак. И този клип няма правим кой знае какво, там ще пусна няколко армии, ще гледаме такива реплеи и такива. Ето, аз съм сил бронз 1, още съм млад и слаб. Трежари. Тук защо имам гробове? Сигурно някой ме атакувал. Не знам. Супер. Като за средата на епизода получавам и джемове. Страхотно. Какво искам да правя с тези 2000 голд? Искам да апгрейдна стена. Защото стените са много важни за апгрейдване. И ако не си апгрейдвате стените, not good. Not good. Това... няма много какво да приказвам в този клип. Просто е малко скучен. Така да се каже. Някакъв определено ме е паднал. Охо, това съм спечелил Баятов. Я да го видим. Малко спидвам. Тук където ми убил Уизарди. Да, това сутринта го гледах. Да, сещам се този реплей. Нищо особено. Мортъра ми ги изкъсва. Той, дето е втори левел, не е чак толкова силен, колкото очаквах. Той е лап. Ще ми е полезен. Даже смятам да го гледам. Искам да видя този е нов. Този сутринта го нямаше, не ме беше атакувал.
Да го видим. Не. Пуска да провери клан Касъла. Този е имал яко джайанти. Моите кенани казват кой е шефа. Дано някой от джайантите са на тъкния спринг трапове. Надявам се. I guess. Отдалеко четвъртия левел Арчер Тауър с огнени стрелички ги намазва яко. Air Defense е under attack. Ето е едната бомбичка, която добре ги закачи. Той на практика нищо не си носеше. Не беше подготвен за тая битка. Моите дефенсове го сгъват. Го сгъват като парче хартия. Добре, че го има този Air Defense да ги занимава тия джи. Иначе сложно. Ама добре е намазал от мене голд. Добре е намазал. Не е лъжа. Той те първа започва Арчер Тауъра да би. Втори левел арчери, добре. Добро. Втори левел арчери, добро, ама недостатъчно добро за четвърти левел Арчер Тауър. Не знам дали ще има аудио този клип. Ако има, може да пишете. Ако няма, също ще пишете, но да знам, защото снимам през Mobizen и не съм сигурен колко е добра тази програма. Никога не съм качвал през нея. Сега ми е за първи път. По принцип качвам само на лаптопа. Някакви тук са били. Чакай да ги... Даже няма им пиша. Ще пусна да се тренират малко армия. A little bit of army. Тия два лоубрейкъра са 4. Я да видим. 4. 3-6 арчера ми трябват. 40. 4. И 6 джайанта. Това е моята армия. И 2 лоубрейкъра. За всеки случай, ако има някакви повечко стени, през които или няма дупки в това, ще може да ми потребят лоубрейкъри. Плюс това са много готини. Много ма кефят някакви дребосъчета с бомби. Ще гледаме атак лога. От той не намазах много хубаво. Имаше един, който добре го бях намазал. Ето го. 100%. Бях още с малко трофейчета, ама пак му дадох да се разбере. Имаше добри ресурси. Беше си направил Шибан Мейс базата. Защото какво можеш да си направиш с базата, освен Шибан Мейс. И тя ще го спитам, защото джайантите са бавни. Така, много макефе уредията и дефенса така стелят спиднато. Много готино. Това е клан, да, това е клан Касъл. И тук изсипах много арчери, за да помогнат на единствения джайант. И после... не беше тая битка, тая почти изтече времето, както виждате долу. Затова пуснах още малко арчери. Така, колкото да таковат. Ето ги. И накрая ги изсипах всичките. И така свърши реплея, де. Това беше спиднато, иначе беше доста бавно и затова реших да ги изсипя всичките. Много често си обирам ресурсите, защото ми трябват за лаба. Чакай малко. Това деца ма рейднали. Лут кара. Чакай малко, аз имам в трежерито елексир, бе. Боже мой. Сега дай си сложим лаба да се апгрейдва. Upgraded bitch. Апгрейдни го, кучко. Апгрейдни го. Така. Добре. Още малко стенички ще понаправя. Всъщност. No, not good. Ето така ще направя. И останах без билдъри. Но смятам тук да е края на епизода.
Направих добро, чакай да си взема останалото трежари. Направих добър клип. За следващия клип сигурно ще имам втори левел Giant. Искрено се надявам. Но ще видим следващия път. Дано клипът ви е харесал. Не забравяйте, ако има аудио и ме чувате какво говоря, пишете, че нищо няма. Ако няма аудио и не ме чувате, пишете дали пишете, аз ще намеря друга програма. И това беше всичко от мен, приятели. И чао! Чао!